Здрасти на всички! Направих вече няколко видеа, все още не съм ви казал, може би, най-съществената част. За какво е този канал, кой съм аз, защо говоря тези неща и какво всъщност смятам да правя от тук нататък. Започнах директно с технологията, после се хвърлих към регулациите, след това исках да кажа някои неща, над които според мен е добре да помислите отрано, защото в тях има времеви рамки, които имат значение за това, което се задава. Но сега искам да направя малко пауза и да ви разкажа повече за мен и за този канал, за да сте наясно какво да очаквате. И още от началото ще ви кажа, ако ви е интересно бъдещето, ако ви е интересно как изкуственият интелект, автономните коли, роботите, ракетите, енергията и всички тези технологии ще променят света, абонирайте се за канала още сега. Знам, че е малко рано да ви го кажа, преди още да съм ви обяснил всичко, но идеята на този канал е точно такава, да направим нещата по-достъпни, да поговорим за нещата, които предстоят, преди те да са станали очевидни за всички. И не просто да говорим за тях като теория. Планът ми е да разказвам тази история, докато показвам как технологията работи в реално време, докато колата шофира сама, докато виждате какво може FSD на пътя, докато обсъждаме какво означава автономията за транспорта, бизнеса и ежедневието ни. А някой ден, надявам се, докато Optimus мие прозорците, което честно казвам ще бъде доста силен момент за канала. Това вече няма да има нужда да обяснявам защо роботите са важни, просто ще посоча към прозорците и ще ви кажа кейте го този пич. Но шегата на страна. Това е идеята, да говорим за големи промени, докато гледаме реални примери за технологията, която вече започва да влиза в живота ни. Първото си видео се избазиках с малкото информация за мен, но сега искам наистина да ви кажа малко повече, за да знаете поне какви са ми ценностите, как мисля, как гледам на света и защо тези технологии са ми толкова интересни. Цял живот съм бил силно развълнуван от тях. Който ме познава, знае, че една от основните ми черти е точно вълнението по технологиите. Изпробвам ги, мисля за тях, докато често и обичам да си представям на къде могат да ни заведат. Реално така научих и за Илон Мъск. Преди още SpaceX да приземят първия си бустер, аз вече се вълнувах от тях като високотехнологична компания, която произвежда космически ракети. Говорим за някъде 2013-2014 година. Помня изказванията на този човек още преди да успее да приземи първата си ракета и тогава вече имах усещането, че има голяма вероятност той наистина да го постигне. После започнах да следя и останалите компании, Tesla, Neuralink, The Boring Company и с времето започнах да виждам, че това не са просто отделни фирми с отделни продукти, това са части от една по-голяма картина. SpaceX вече промени света, Tesla промени автомобилната индустрия, а според мен голяма промяна тепърва предстои. И точно за това ще бъде този канал. Този канал ще има няколко основни цели. Една по-конкретна краткосрочна и една по-дългосрочна. Краткосрочната цел е да достигна до възможно повече хора в България, които да видят тези технологии, да ги разберат малко по-добре и надявам се да се ускори адаптацията им, така че те да станат достъпни и за България. Често ще се обръщам към вас с призива да направите каквото ви е по силите, защото това променя животи. И не го казвам като някакъв красив лозунг. Автономията, например, може да промени живота на хора, които не могат да шофират. Може да промени транспорта, безопасността по пътищата, може да промени достъпа до работа, до услуги, до свобода. Но междувременно, докато говорим за тези конкретни неща, искам да разсъждаваме и върху нещо по-голямо. Какво се задава от гледна точка на изкуствения интелект, роботите и прехода към един свят, който според мен ще се промени драстично за сравнително кратък период от време. Ако и вие виждате влиянието на изкуствения интелект върху икономиката в момента, ако усещате, че се задава нещо голямо, но не сте сигурни какво точно е това нещо, и ако ви е интересно да мислите повече за това, което идва, този канал е за вас.
Тук ще говорим за автономия, космически ракети, AI, роботика, енергия, батерии, слънчева енергия, центрове за данни, производство и като цяло една икономика около компаниите на Илон Мъск, но и около всички други компании, които ще променят лицето на Земята и космоса завинаги. И тук искам само да съм доста ясен, това, което няма да видите да направя, е да спра да говоря за технологиите, които променят света. Независимо кой стои зад тях, като фирма или личност, ако една технология е важна, ще говорим за нея. Ако има потенциала да промени живота ни, ще я обсъждаме. Ако има рискове, ще говорим и за тях. Но няма да се преструваме, че тези неща не се случват. Форматът с времето може да се променя. Може да има нови подходи, нови типове видеа, нов начин за разказване. Всичко това ще бъде с една цел – да направят тези теми по-интересни, по-разбираеми и по-близки до хората. И точно за това ще ви помоля, ако имате идеи, какво би било интересно да видите, какви теми искате да обсъдим, какви въпроси имате, оставете ги в коментарите. Повярвайте ми, чета всеки един от тези коментари, когато мога отговарям на тях. Защото в крайна сметка не искам това да бъде просто канал, в който аз си говоря сам в колата, въпреки че очевидно това ще се случва доста често. Искам да създадем общност от хора, които се вълнуват от технологиите, от промените в света, от това, което предстои. Искам все повече хора да вярват, че предстои нещо вълнуващо и хубаво. А за тези, които не вярват, искам да водим диалог. Да задаваме критичните въпроси, но без хейт, без поляризация, без крайности, просто един смислен и смирен диалог. Смятам, че всеки човек, който е способен на такъв диалог, ще може да види потенциала на това, което се задава. А пък, ако хейтът е вашия начин на изразяване, и той също е приветстван. Нямам нищо против хейтърски коментари, знам, че те също са прозорец към диалог. Но това, което няма да ме видите да направя, е да отговоря със същото. Може да съм малко по-саркастичен понякога, защото все пак съм човек, но отново ще се опитам да вляза в режим диалог, въпреки че всеки си има своите собствени причини да мисли това, което мисли и да реагира така, както реагира. Какво да очаквате от мен? Очаквайте да обсъждам технологията, която променя света, независимо под каква форма е тя. Дали е софтуерна, дали е хардуерна, дали е цяла екосистема или просто единичен продукт. Ще обсъждам темите, които според мен ще движат човечеството напред. Тук на Земята и отвъд. И надявам се някой ден, живи и здрави, да можем да видим приземяването на космически кораб с хора на Луната. Това би било много яко. Защото откровено смятам, че ако сме живи и здрави, ще бъдем свидетели на неща, които предишните поколения са виждали само в фантастиките. Самоуправляващи се коли, роботи, които вършат реална работа, ракети, които кацат и излетят отново, изкуствен интелект, който променя начина, по който учим, работим и създаваме, енергийни системи, които правят домовете и градовете по-независими и по-умни. И да, всичко това звучи доста голямо, звучи почти нереално, но според мен точно за това си струва да говорим за него в момента. Смятам, че предстои едно вълнуващо бъдеще и темите, които ще обсъждаме тук, тепърва ще започнат да растат. И мисля, че е полезно и за вас да вярвате в това. Не наивно, не сляпо, не безкритично мислене, но с отворено съзнание. Защото по-добре е да си оптимист и да грешиш, отколкото да си песимист и да си прав. Това влияе на качеството на живота, влияе на начина, по който гледаме на света, влияе на това дали чакаме бъдеще с страх или с любопитство. Аз лично предпочитам любопитството. Това беше всичко от мен за това видео. Благодаря ви, че го изгледахте. Ако ви е харесало, ударете един лайк, абонирайте се за канала и го споделете с приятели, които искате да погледнат малко по-положително на бъдещето. Ще се видим в следващото видео. Чао!